здравейте! Днешното видеоклипче ще снимам What's is my school bag. На български означава какво има в моята шанта. Та нека да преминаваме към видеото. Така. Момент. Моята раница за училище изглежда ето така. Тя е от много добри китайския и мъничък на целувки. Там има думата. И тук не знам какъв символ имам. Тук има думата. Много ми хареса. Имам поне 4 тежки, аз броя и малките. Нека да започнем вътре. И вътре в страницата има още 5 забавки. Първо съм малко кърпички. Моята майка задължително купува кърпички, независимо малки, големи, независимо кърпички не купува. И те са два броя, аз рядко научавам в туалетата и цял ден научавам в туалетата. И това се нося. Моята кутийка, цялата фиолата, голямата подбила, така и тя. Вътре има един молив, налонското знаме, губичко, разбира се, губичко, химкал, почитам списък, молив, това е за хлебница, той е бей. Още един химкал. Но още един химкал, но съм вътре в раницата, това го вървам. Не затваряме. Там си държа обикновено фломастерите, защото не се държат такъв. Така. Моята раница обикновено е така. Вътре е пълно обувия и някои места за смачкане. Че не кръпвам смачкане. Ще ви докажа, че съм 3 клас. Не сте след това е инглизно. 5 клас. Нататък не продължаваме. Сборник, който ще свърша. Хубаве, най-хубави позиции. Ще са най-любими страници, защото ще ви обясня ето тук някъде ще има линк, защото ми са толкова обичам да преразказвам и да разказвам. Имам време, тетрадка, което излагам. Това е клас и математика. Това е втора част на учебната тетрадка. Още едно честка, което е този път имам, защото аз живея в село и има много магазин, колкото правят тетрадки, хранителни стоки, книжарство. Учебна тетрадка по литература, линия и разбира се, че ще дам още и още такива линии, защото не са любими и не се изтриват, не се търкат.
малко. Истина. Аз не харесват на харесват ми съм. И тя просто, да ви казвам, така музика, много на тетрадка, но те пиша нощи, аз не съм музикант, че да ви кажа, съм хореографка. Ако знаете хореографка, ако не знаете, отново ще дам линк защо ми се линк. Така, както виждате, класа, учебната тетрадка, която набрахме. Не знам, но тази стикери на Майли Сайрус не харесват. Те са любимите. Няма тетрадки, но какво да се прави, аз просто лично не харесвам. Модели. Чудното в бележника, че си бих транспортната карта. Тук имам на таблица с ваше решение с много добър. Да, и така. Разбира се, един минут на бележното се писане. Какво? Оставаха малко тетрадка по литература. Китни. Аз обичам да съм съм била на тях на повече листи. Сега, малко още не. Разбира се, ето това ми е която е на пияно. Ето така с бележдото тънък. И носите ми на Милан. Да видим думите. Да, аз се купих наскоро и ми струва много 18 лева. О, да, имам четвърто пилоти, което китайска марка и си я купих. Просто тук не сте има. Стъпчки на Б. И става по-лека раницата ми. Така, ако ви харесал клипчето, дайте тъмък нагоре. Ако не ви е харесал, дайте палче надолу. Абонирайте се за канала ми, дадете още идеи за клипове и всякакви други неща. Мисля да ви покажа как да си направим балсамче без да е в микроволнова. Те са малки продукти, затова че да. Довиждане!